това видео ще говорим за нещо супер просто. Какво е акция? Акцията е ценна книга, която означава собственост в корпорация. Когато притежавате акции в дадена компания, вие имате право на претенции върху активите и печалбите на тази компания, техните сгради, оборудване и всички пари, които печелят от това, са ваши, защото сте частичен собственик на тази компания. Като притежавате дялове в компания или акции, това са синоними, акции и дялове, това е едно и също нещо. Ако имате акции в дадена компания, вие сте частичен собственик на тази компания и имате право на претенции върху нейните активи и печалби. Защо една корпорация би емитирала акции? И защо някой би искал да купува акции в корпорация? Ами, много просто. Представете си, че сте предприемач, харесвате електроника и да речем, че продавате видеокарти. Добре. Вие произвеждате и продавате видеокарти на семейството си, роднини и в общността си. Печелите добри пари от това. Мислите, че видеокартите ще бъдат голямо нещо в бъдеще. Искате да станете глобални или дори национални, нали? Искате да продавате много повече по целия свят. И така, какво правите? Трябва да отворите повече магазини, нали? Как бихте го направили? Имате нужда от капитал. Представете си, че точно сега, тази година, можете да спечелите $100 000, като продавате видеокарти във вашата общност. Нали? Сега сте 100% собственик на вашата компания. Това е вашата компания и да речем, че ще я наречем Tech Enterprise за видеокарти. Значи вие сте 100% собственик на тази компания, която печели $100 000. Сега искате да отворите магазини в цялата страна навсякъде. Да кажем, че искате да отворите 5 магазина и всеки магазин, който ще отворите, ще ви струва около $1 000 000. Така че е супер скъпо да имате магазини. Отново, това е само пример. Числата не е нужно да имат смисъл. И така, откъде ще вземете $5 милиона? Не можете да ги съберете, като печелите $100 000 годишно. Ще ви отнеме твърде много време да чакате. Така че имате нужда от инвеститори, които да ви дадат тези пари. Това, което ще направите, е да продадете акции във вашата компания, за да намерите инвеститори, които да ви дадат необходимите пари. Ако ви трябват общо $5 милиона, за да отворите тези магазини, ще кажете на инвеститорите: вижте, ще ви дам част от моята компания, ще ви дам акции в моята компания и да речем, че вие им дадете 50%. Ви дават $5 милиона, за да ви купят всички тези магазини. Ще можете да печелите много повече пари. Добре, да речем, че с 5 магазина можете да печелите $2 милиона всяка година. Така че, въпреки че притежавате само 50% от компанията си в момента, тези 50% струват много повече, защото печелите повече пари сега. Тези 50% ще ви носят повече печалба, ще печелите по $1 милион всяка година. В сравнение с само $100 000 на година. Въпреки че имате по-малко акции в компанията си, можете да печелите много повече пари, защото вашата компания е много по-голяма, нали? Всъщност се оказва, че е много добра идея да продавате акции в компанията си, когато искате да я разраснете. И имате нужда от капитал. Ако не искате да растете органично, защото това може да отнеме твърде много време. И така, защо една корпорация би говорила за продажба на дялове, защото иска да расте? Тя се нуждае от капитал, за да се разшири, и е готова да ви продаде част от компанията си, за да получи този капитал. Сега защо един инвеститор би искал да купи акции в компания? Много ясно, за да участва в растежа, защото този човек, който инвестира, ще притежава част от компанията, така че ще участва в растежа на компанията и ще печели пари чрез печалбите и растежа. Но без дори да полагаме усилия, само като притежаваме акциите и някой друг ще върши работата и ще събира пари за притежателите на акции. Това, което искаме да направим, е да търсим неправилно ценообразуване в цената на акциите. Ако можем да оценим в кой момент тази цена е твърде висока или твърде ниска и открием това неправилно ценообразуване, можем да се възползваме и да печелим от това неправилно ценообразуване. Това е причината компаниите да емитират акции и защо инвеститорите или търговците биха искали да купуват акции в компания. Как и какво правите, за да купите акция? Има два начина да купите акция, и това зависи дали компанията е частна или публична. Зависи дали искате да купите акции на частна компания или на публична компания. Частната компания е основно компания, която има относително малък брой собственици и не се търгува на публична борса. Публична компания е голяма компания, която се търгува на една от публичните борси. Така че, когато говорим за Apple, Amazon, Netflix, всички тези големи компании, Facebook,
Те са публични. Преди да станат публични, те са били частни компании, в един момент са били по-малки компании, които не са се търгували на борса. Така че в същия пример, за който говорим, къде бихте постъпили, ако искате да отворите компания за видеокарти? Първоначално това би била частна компания. Ще имате няколко инвеститори и това е всичко, няма да е публична. След това има процес, по който частна компания става публична, който ще разгледаме в друго видео. Но това е, което трябва да знаете за сега. Това означава, че не можете просто да вървите по улицата и да видите ресторант, който някой отваря, и да инвестирате в него. Защото всеки ресторант, който е частна компания, е частна собственост. Не можете просто да влезете и да кажете: «Хей, купувам акции в тази компания». За да можете да купувате акции в частна компания, трябва да познавате собственика. Трябва да сте или приятел, или роднина на собственика, или някой, който работи там, или трябва да сте квалифициран инвеститор, който има много пари, трябва да сте богат, и това е единственият начин да ви е позволено да инвестирате в частна компания. Така че не е лесно да инвестирате в частни компании. И поради това, не е лесно за частните компании да получат финансиране, когато имат нужда. Защото трябва да познават някой, който ще може да им даде средствата, или да се запознаят с някои хора, които имат много пари. Сега, от друга страна, в публичните компании всеки може да инвестира в тях. Няма значение колко пари имате. Не е нужно да познавате собственика. Не е нужно да познавате никого в компанията. Можете просто да се обадите на вашия брокер, да се обадите на банката, да им кажете, че искате да купите акции във Фейсбук и това е всичко. Имате акции. Има много голяма разлика между частните и публичните компании, когато говорим за купуване и продажба на акции. Говорим само за публични компании, защото това са единствените акции, които можем да купим. И това са единствените акции, които се търгуват на борсите. Частните компании не търгуват на борсите. И отново, ако инвестирате в частна компания, трябва да познавате собствениците или някой, който работи там, или трябва да сте квалифициран инвеститор. За такъв инвеститор, да кажем например в Канада, трябва да печелите между 200 и 400 хиляди долара всяка година и трябва да имате активи на стойност повече от 2 милиона долара на ваше име. Трябва да сте достатъчно богати и финансово грамотни, за да можете да разберете как работят частните компании. Много трудно е да се купуват акции в частни компании, но в публична компания изключително лесно. И това ще разгледаме в следващите видеа.